Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. Днес ще обърнем внимание на развитието на няколко пазара, но преди това, в ден като днешния, насочваме поглед първо навън, на къде ще поема един от най-големите международни играчи – Америка. Дали новият президент ще зададе драстично по-различна линия на поведение или трудно ще обърне руля? Няма да говорим отново за всички политически анализи, които сте чули по повод встъпването на Байдън като президент. Ще се съсредоточим върху отражението върху икономиката и пазарите. Как Америка ще се възстановява от кризата и къде ще бъдат насочени тези близо 2 трилиона долара, които Байдън предлага на Конгреса като план за възстановяване? Колко бързо Америка ще навакса загубите и какви ще продължат да бъдат отношенията и с Европейския съюз и останалия свят? На този фон само ще отбележим, че Китай, например, вече отбелязва през последното 3-месече на 2020 година 6,5% по-голям растеж от 2019, която е връща макар и за кратко във времената преди пандемията. И все пак, средногодишно икономиката е нараснала с 2,3%, което, разбира се, не е никак обнадеждаващо. За кризата и ефекта Тръмп ще говорим в следващите минути с бившия финансов министър и директор на Института по икономика и политики към УНСС Петър Чобанов. Здравейте! Здравейте! Стана ли Америка номер едно, каквато искаше да я направи Доналд Тръмп и изобщо на каква основа стъпва Джо Байдън? На каква Америка ще заложи той? Трябва да разграничим малко действията на Тръмп от самата ситуация, в която той пое Америка като такава. Тогава беше ясно, че това, което си представяме като глобализация, няма как вече да се случи, тъй като имахме до голяма степен икономическа глобализация, която имаше единни икономически правила, но пък нямахме политическа власт, която да ръководи, нямахме такъв политически център, който да ръководи подобен глобализиран свят. И затова стана ясно, че тази глобализация трябва да отстъпи. Тоест идеята за хегемон не можа да се реализира и тъй като говорим и за Китай, той започна да отправя предизвикателства да стане икономика номер едно прямо пред и да изпревари Съединените щати. И поради тази причина тези антиглобалистични, антиглобалистски течения намериха и своето проявление в политиката на Тръмп. Разбира се, той залитна малко повече в посоката на затваряне на Америка. Това беше до голяма степен безпрецедентно, което се случи при него. И като цяло той разчиташе по-скоро на двустранни отношения, включително икономически и преговори. И по този начин изглеждаше, че се изолира от част от своите съюзници. Това, което очакваме от Байдън сега е той да пристъпи отново към една глобализация в вида на международна търговия по-скоро и да разчита на своите съюзници на базата на едни многостранни преговори. Тоест, така виждам възможността той да реагира в тази ситуация, която е променена, но разбира се, той наследява една Америка, която в момента е в тежка ситуация заради коронавируса, но която вече видя, че може да повярва в себе си от гледна точка на съсредоточаване на някои производства и разчитане повече на работниците, които се намират в нея. Тоест, идеята е, че Байдън няма да може да се откаже бързо от това и ние виждаме подобни идеи да се прокрадват и в неговите планове, най-вече в този, който е по-дългосрочния и не е директно свързан с криза. А смятате ли, че той под една или друга форма в икономическо отношение ще се почувства длъжен и е длъжен и в икономическо, и в политическо отношение да направи жестове към привържениците на Тръмп, които не са малко? Това ще бъде трудно. Мисля, че разделението е голямо. Мисля, че това разделение не започна при Тръмп, то започна от преди това. Това, което ще има на своя страна Байдън са медиите, това, което ще има на своя страна са социалните мрежи, той ще може да транслира по-лесно своите идеи през тях. Разбира се, той е човек, който ще търси и едно двупартийна подкрепа за своите решения, тъй като ще има твърде крехко мнозинство в Сената, не до там голямо мнозинство в Конгреса и по този начин ще разчита своите действия, своите закони, своите нови норми в икономиката да ги подкрепят и републиканци и по този начин ще търси и пътя и моста към републиканските привърженици, но това, както казах, няма да е много лесно. А по отношение на търговските отношения, например, може ли да прогнозираме митата към някои европейски стоки, дали ще бъдат продължени като линия? Какво ще се случи, да речем, с налагането на нови налози и данъци, примерно върху големите технологични гиганти? Виждаме пример за подобни данъци във Франция, в Италия, в Австрия, в Чехия. Тоест този процес вече е започнал, но както казах, президента Байдън ще разчита повече на многостранни преговори. Той ще разчита на едно многостранно ниво
да седнат на масата страните, да кажем, от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие и да се разберат помежду си как ще действат и по отношение на технологичните гиганти, и по отношение на митата пък, които могат да се наложат като реципрочна мярка, и затова той за сега изчаква и ни обявява подобни реципрочни мерки. Тоест, той ще се стреми към една международна търговия, но във вида и справедлива търговия, както я нарича, и за да може отново да каже, че Китай не изпълнява всички правила на тази справедлива търговия. Тоест, свободната търговия ще е между него и неговите съюзници. А по отношение на големите енергийни проекти, мислите ли, че ще бъде продължена линията на санкциониране на фирмите, ангажиране, да речем, със Северен поток 2? Да, мисля, че ще бъде продължена тази линия. Отношението му към енергийните проекти е видно и в самите Съединени щати, тъй като той ясно и категорично заяви, че ще отнеме разрешителност на големия петролопровод, който свързва Канада и Мексиканския залив, и ще се стреми да обърне посоката на икономиката по посока зелената енергия, по посока водорода, по посока вятър и слънчева енергия, т.е. ще се стреми да се приближи до това, което Европа също се поставя като план. 2050 година нулеви нетни емисии в икономиката, 2035 година заявява Байден, че в щатите производството на електроенергия трябва да е също с нулеви емисии. Т.е. там ще видим едно приближаване на политиките му към тази на неговите съюзници, и затова Европа става отново много важен съюзник и те очакват с нетърпение как ще се развиват тези преговори с Байден. А виждате ли индикации за по-ляв уклон в вътрешно отношение към Съединените американски щати, имам предвид такава вид по-социална политика, която той ще води, която ще бъде наистина драстичен разрез прямо това, което Тръмп даде като заявка? И категорично се вижда както в този план за възстановяване от 1,9 трилиона, който той ще приложи, така и по-дългосрочните му планове, които са на стойност 5,5 трилиона долара. Там категорично ще бъдат повишени данъците както за корпорации, така и за хората с по-високи доходи. Ще бъдат увеличени минималната работна заплата и обезщетенията за безработица. Предвиждат се редица облекчения по отношение на достъпа до образование. Тоест, това е една категорично лява политика, която си има своята цена. Ще бъдат увеличени както данъци, така и социални разходи, но това ще е на цената на един нов дълг, който така или иначе и в момента наблюдаваме как галопиращо се увеличава. Добре, много ви благодаря за този коментар. Петър Чобанов, директор на Института по политика и икономики към УНСС в Бизнес БГ. По време на криза, разбира се, всяка страна мисли как и колко по-бързо да се изтласка от дъното. У нас последните данни на БНБ като макроикономическа прогноза вещаят спад на брутния вътрешен продукт за миналата година в размер на 4,4%, което е по-малко от есенната прогноза. А експресно ново проучване на Българската търговско-промишлена палата показва следните ключови тенденции сред българските фирми спрямо ваксинирането. Данните, които са изключително важни, вещаят за развоя на пандемията и икономическото възстановяване. Изследването е направено сред 120 фирми и показва 33% от служителите имат интерес към вакцинацията и смятат да се подложат на нея. Но всеки пети служител подхожда негативно и не смята да се ваксинира. Интересното е, че 42% от работодателите възлагат надежди, че ваксините ще върнат нормалния ритъм на работа. Все пак по-голям е процентът на скептиците. 47% или близо половината фирми не смятат, че нещо ще се промени и след ваксините. Също 50% са фирмите, които не биха одобрили, ако ваксините станат задължително изискване при пътуване в чужбина. Дават ли ваксините изобщо някакво успокоение на бизнеса? Ще направят ли те процеса на работа по-предвидим и контролиран? Вижте и коментара на председателя на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов. За наше учудване се показа, че все още няма достатъчно интерес за вакцинирането. Половината от фирмите са отговорили, че нямат интерес, не са проявили служителите им интерес за вакциниране, което означава, че трябва да се поработи още в рамките на страната, компетентните органи, за да може интереса да се повиши. Носи ли вакцинацията според вас все пак някакво улеснение или успокоение за работодателите и за бизнеса? Например, повече предвидимост, кой кога отсъства, повече контрол върху дейността? Всички фирми вече са преминали към и са адаптирали към тези, които работят, разбира се, към условията. Не изключваме, защото около 7-8-9%
казват, че това ще има вакцинирането специално, ще има ефект към дейността на фирмите, за логистиката, за повишаване 8% предполага, че ще се повиши интереса към тяхната фирма, 7% очакват, че ще нарасне авторитета на фирмите им, ако се вакцинирали. Тоест, това не е за тях много съществен фактор, но пак казвам, ако искаме една нормална и предвидима среда, важно е да кажем и нещо друго, защото се движат в общественото пространство въпроси за задължителното вакциниране. Тотално повече от половината не одобряват задължителното вакциниране като средство за като предпоставка, да кажем, за пътуване в чужбина. И в този смисъл добре е посланието от това интервю да бъде към държавните институции да се съобразят с това да не се допуска в международните отношения задължителното вакциниране като предпоставка за пътуване. Не би следвало такива допълнителни ограничения, ако искаме още през тази година да има известен ръст на икономиката, тези, които успеят до края на годината да се върнат на изходните позиции от 2019 ще бъде добре, които не средата на 2022. Сега продължаваме с развоя на една друга индустрия у нас, тази на пивоварите, която успя сравнително да претърпи малко загуби на фона на други сектори. Оказва се, че спадът в реализацията и продажбата на бира у нас за миналата година е около 4-5%, въпреки големите спадове през пролетта. По-големите щети са на европейско ниво, там сривате се около 20%. У нас има 33 пивоварни, от които 19 са микро. Интересното е, че въпреки пандемията и кризата, пазарът се разширява и през 2020 година са се появили нови 5 микропивоварни. В България се произвеждат средно около 130 до 140 марки бира, а през миналата кризисна 2020 година са се появили 20 нови продукта, което означава, че и потребителските интереси, разбира се, се менят. По темата сега ще разговаряме с изпълнителния директор на Съюза на пивоварите, госпожа Ивана Радомирова. Добър вечер! Добър вечер! Кажете как се промениха всъщност тенденциите и навиците на хората с оглед затворените заведения, които виждаме в момента. Това означава ли, че повече хора консумират бира вкъщи и съответно купуват от магазините или не? Не успях да наваксат. Вие бяхте абсолютно права в коментара си, когато казахте, че след този първоначален шок, който ние буквално преживяхме през месец март, самите ние бяхме малко объркани и не знаехме дали през магазинната мрежа ще бъдат компенсирани загубените продажби през заведенията. Защото март месец наистина беше много тежък за нас, с 21% спад, нещо, което не се беше случвало преди. Но слава Богу, понякога става така, че тези предизвикателства ни правят много по-организирани, много по-иновативни и слава Богу, успяхме да преодолеем този спад, особено през летните месеци, когато на практика се генерират и 60% от продажбите. Така че тези загубени, както вие казвате, 5-6% спад, който вероятно така ще бъдат и окончателните данни за 2020 година, не е, разбира се, изцяло компенсиран само чрез продажбите през магазинната мрежа. Нека не забравяме, че все пак имаше и един много слаб туристически поток. Но основно консумацията се прехвърли през магазините. И нещо пак, което ни кара да мислим, че наистина е така, за разлика от предходните години, когато имаше една трайна тенденция за леко намаление всяка година на продажбите в пластмасови бутилки, които през магазинната мрежа само се дистрибутират, тази година това се промени и там отбелязваме един лек ръст. Докато продажбите на ливно пиво, през кеговете най-често, намаляха като количество с 45%. Но това е вследствие на затворените заведения, разбира се. Да, така разбира се, че е така. А какви други интересни потребителски, т.е. тенденции забелязвате? Например, започнали ли сме по-често и повече да консумираме бира? По честота на консумация,
Абсолютно сме на същите нива, на които сме били през 2019 година. Ние правим всяка година, два пъти в годината такива проучвания с една и съща агенция, така че не можем да се съмняваме в верността на числата. Но това, което тази година беше доста интересно, забелязахме, че има промяна в възрастовите групи на нашите потребители. За първи път дамите станаха много активни консуматори на пенливата напитка в възрастовите групи 30-39 години и 20-29 години. Тоест, ама като казвате, драстичен е... Ами за първи път тези групи стават всъщност като най-активни почитатели на пивото. Жените, разбира се, пият по-малко и по-често и по-рядко бира, извинете ме. По отношение на мъжете, нивата на чистота на консумация си останаха такива, каквито бяха и преди. Като там има също едно малка промяна. Най-активните консуматори на бирата са 30-39 годишните мъже и 50-59 годишните. А колко средно всъщност? Каква е средната ни частота? Средната частота на консумация през зимните месеци, нека така да ги наречем, е по-ниска, около 9 пъти месечно, докато през летните месеци е около 12. Съвсем, да, логично и резонно. И тук също нещо интересно като данни. 55% от българите твърдят, че пият бира поне веднъж седмично и 65% са твърди почитатели на напитката като активни консуматори. Активни, да. Консуматори. А всъщност, кои са тези 20 нови продукта през изминалата кризисна година, които са се появили? На къде се насочва и производството? Как се изменят тенденциите? И не само през 2020, през последните години изобщо. Какви нови тенденции се забелязват? Считаме, че това, че на пазара през тази година, която премина под знака на пандемията, на липсата на това нормално настроение, което кара хората да консумират бира, да излизат по заведенията, това, че се появиха нови марки, е наистина постижение. От една страна това е на новите пивоварни, разбира се, които са отворили врати, но и моите колеги направиха някои много интересни нови предложения. За съжаление, аз не мога да ги съобщя в ефир, но бих желала да отбележа, че миналата година се проведе отново най-престижният фестивал и бих казала състезание за бира в света Mont Selection, където отново три български компании взеха златни и сребърни медали, мои колеги, членове на Съюза на пивоварите, което беше невероятно постижение. Последните 6-7 години, всъщност, да речем, как се е променил пазара? Например, има ли увеличение на дела на безалкохолната бира? Има ли въобще какви са новите промени, новите тенденции? Много се промени пазара и това е продиктувано естествено от консуматорите, от това, което потребителите искат. То винаги е така, особено при бързооборотните стоки. На пазара излязаха много бири, които са, казвам много, защото има и такива, които са внос, които са с ниско съдържание на алкохол и които са безалкохолни. Нещо, което до преди 5-6 години никак не беше популярно. Дори в България дела на тези бири е около 2%. В някои страни на Европейския съюз е 6-7%. А на какво се дължи това? Това е най-вече на желанието на хората да водят здравословен начин на живот. Също така да има пиво, което е подходящо за всякакви поводи. Виждате, че има и много такива рекламни кампании, където се свързва с шофиране, спорт. И най-важното, което е това, което всички потребители винаги казват във всички изследвания, е, че това, което най-харесват в напитката, е голямото разнообразие на вкусове, на аромати, нещо, което ни трябва да използваме. А има ли разлика, да речем, през годините и обръщане на тенденциите в ценовия сегмент? Не бих казала, въпреки че ние нямаме точна информация за цените. Ориентираме се единствено по това, което получаваме от Евростат като информация и това, което е на нашия статистически институт. Така че аз там не мога да ви дам информация. Само за секунда ще прекъснем разговора и след секунди пак ще продължим, тъй като виждаме кадри от Съединените щати, церемонията, както знаете, официалната по встъпването на длъжност на новия президент Джо Байден продължава. А кадрите, които виждате в момента, са от придвижването на Джо Байден и цялата делегация от хора към националното гробище Арлингтън, където ще се
осъществи поднасянето на венци там. Ако това се случи и по време на нашия ефир, на нашето предаване, ще ви покажем отново кадри. Там се очаква, разбира се, да присъстват и президентите Клинтън, Буш и Обама. И продължаваме разговора с госпожа Радомирова в студиото. Говорихме си за потребителските навици и как те са се променили. Всъщност, Съединените щати не са малък пазар за консумацията на бира. Разбира се. И тук, може би, ще кажа нещо, което ще е интересно за вашите зрители. Всъщност, първите заселници с кораба Mayflower са занесли в щатите всичко, което им е било най-необходимо според тях. И между всичко това са били и няколко буренца с бира. Така че надявам се новоизбрания президент на Съединените щати да следва традицията и също така и това, което показваше винаги президента Обама, и да си пива умерено биричка. Добре, а на какво според вас се дължи това, че въпреки, че е била 2020 кризисна и не сме излезли от кризата, имаме 5 нови микропивоварни, които са се създали? Разбира се, че тези пивоварни, проектите за тях, инвестиционните намерения са започнали преди това, тъй като аз познавам някои от тези колеги и знам, че те се готвиха още от 2018 година, за да отворят врати техните нови предприятия. Така че това е един процес, който е характерен не само за България, но и за всички страни от Европейския съюз. Трябва да отбележим, че за последните години там вече има над 10 400 пивоварни, от които микропивоварните са около 8 000. И нещо, което е много интересно, около 6 000 бяха открити през последните 4-5 години на европейско ниво. Тоест, така или иначе, да, пазарът продължава да се разширява. Очакванията ви за тази и за следващата година какви са? Ясно е, че може би ще редуваме отваряне-затваряне в зависимост от това на къде е развоя на пандемията, но все пак прогнози. Очаквам отново приоритет за всички колеги да бъде запазването на работните места. Има да ли съкращения в сектора? Към момента при нас няма такива данни и ако има такива съкращения, те не са съкращения, това, че при нас има летни работници, които се наемат и такива, които са постоянно. Считам също така, че ще продължат мерките по компании, които са свързани с абсолютното спазване на всички хигиенни и здравословни норми и това, което трябва да се прави. Ще продължат социалните програми, ще продължи инвестиционния процес и развитието само на портфолио. Само секунда, пак ще се наложи да ви прекъснем, за да обърнем поглед към церемонията в Вашингтон. Това вече, разбира се, на виждате продължаващата церемония към поднасянето на венци на националното гробище Арлингтън. Церемонията по инаугурацията протече през целия ден и вече към края си. Виждате и в този час. Това са всъщност кадри от началото на поднасянето на венци, както казахме, на националното гробище Арлингтън. Очаква се да видим и президентите Клинтън, Буш и Обама, които също да присъстват. Пак се връщаме в студиото с госпожа Радомирова. Ако успеем, разбира се, още нещо да покажем от Вашингтон в рамките на ефира, ще го направим. Така или иначе, всъщност, да, бяхте тръгнала да казвате за очакванията ви за тази година. По-скоро оптимистично звучите, че... Да. Че нещата няма да, че нещата ще се продължат да се разширява и пазара, и сектора. Да. И съм също така убедена, че ще продължат и изключително интересните и динамични инвестиции в това, че ние опазваме околната среда и има много нови технологии, които са именно насочени към това. Така че и през годината, която е сега, ние ще продължаваме да бъдем иновативни, отговорни, зелени и нещо, което не мога да не споделя, е много важни годишнини, които ние ще празнуваме. 140 години от създаването на пивоварната индустрия в страната, 30 години на Съюз на пивоварите и 65 години Благодаря наука. Ви.
Благодаря ви за това участие. А утре, както знаете, се чака внасянето на яснота по казуса с работата на заведенията у нас. Браншът чака отговори кога и при какви условия ще заработят ресторантите и баровете, както и ще има ли ограничения в капацитета и работното им време. Представители вече обявиха, че ако няма официално решение да заработят от началото на февруари, те са готови да отворят и без разрешение. Ще видим каква ще бъде развръзката, а междувременно и по други теми може да пишете на нашата Facebook страница. До следващата сряда!